И здравейте на всички, аз съм BestCraft, тук до мен са Mardboy и Кристиан 609, днес ще играем на сплит. Fuck you. Да, виж, почвам да играят от мене, разбираш и аз се чуя за Ами някой газ цъкне. Да бе, чил, нещастници. се за какво не мога да стартна играта, различни. Лагвам. Абе, ей сега чай ги съборят из. Тия мен събориха. Не на съборена. Не, Mardboy тук си чака. Аре, събарете се вече. Марбой, който всяка Чака да джойни човека. Какво чака според тебе? Мога да видя. Айде, излиза там. Айде, джойнвайте всички. Колко станахме? 6. Айде. Опасен голям от мапа. Да видиш, някак се мапа, защо не може такова. Аз след да викате там, които мене за кой му пуска. Не знам на кой нас пуската. Кой не е го изследвал. Аре, мятайте се от това вода. Чакай, сега ще напишем. Айде, мятай се долу, че пенкар. Марбойка. Айде. Да, сега ще го добия. Нещо се е бъгнал човек. Аз цъкнам. Си много зле. Айде. Айде, сега цъкай. След джойн едно. Стартвам. Давай, стартвай го. Ето, ема пусна. Хриска пак е дал. След където е горе първо, защото ми се пусна малко долу. Що само пуска долу? Ще направим тук по средата още едно, обаче да е горе и то. Аз вече съм на второто. Дължи да му се бъл. И фъкъпали, смъквали си къв си мая така. И къско е цяла хай. Той фа. Да, хора, Кристиан, как беше? Кристиан 609. 609, не е с истински. 9. По принцип скина му е геймбот. Не бе! БЦ, Ц, Хриси. Той и аз не съм с истинския седи. Да, пък той с снупи търпа всички. Аз като се направя бати на подочи ги целя разръж горе най-малко малко. Кръско го целя разръж най-малко малко горе. Здравей, вика. Айде я нещо. Джойн бе! Бързо. Останам. О, магъл е Март. Бой. Не съм пусал. Какво ще направи? Тук ви излиза, че Кристиан 609 има друг акаунт с Станислав. Аре бе, сега намериха да ми... Айде га нещо друго! Като първо. Дей ми разкажа. Чай, аз ще го накажа. Що да ни чай, че ме... Да, това е че... Манка им на тия. Тук малко съм се разумели. Върите на мопарента. Майка ще се знам какво ще да Защото, нали, ще му загон на скайблока, ма вика къде. Втората ми дава уж беше, че да бъде скайблок. Аз съм си пак с този златните брони. Ще ми разгледат скайблока, ма да си. Това е моят скайблок. Нали, не правим на геймото, не съм чисто. Освен че стигнах едно графика, свърлих едно блокче такова, изпълних едно блокче. Аре бе, идвайте тук на мопарента. Чакай да кажа, бе. Но по-точно и това. Тази долу ще пълна на модератор.
Имаше един път, който беше донесъл от обяснение на ловото, защото Ти много тъпо, ако правиш фейлове, бе. могат да се принасят карти на обикновения ловот на Тъпия. Skyblock ловода. Казвам го направо, казвам тук повече. И той ще ми даде наград. Да, и ми даде наград, но ми даде команда, нямаше смисъл да го купи. Нали с филката, че после да слага пак дълги, който ми даде. Виж какво написах в чата, бе, тъп. Аре, без обиди, кой ще каже? Той брат направи 10 000 фейлове вече. Не вярно. А не. Тук начите. Избери с някаква табела. Чакай. Я съм се скапал. Готовно само да му отсърва, за да търся кой е с такова. Кой се сети, кой не и кой има други какови такива работи. И съм юзър дали. Ето вижте, даже съм и юзър. Както имаме други опити, които са юзери и гледат за хакове. Няма да кажа кои са. За това, че идвам за хакове, нали? Само за моята ръва е хап, за другите го махам, защото аз принцип не се свеквам. Не обичам да играя с хакове и сега той на аз бих. Ладно. И да играем. Кой ще играем? Моя парента. Аре и ти джойнвай, кой ще кажеш? Знаеш, че аз се фидна, кой ще кажеш? Но, аре, кажеш на това да кажеш. Аз ще съм, да съм, себе си. Ти, моля, с прошените ли си? Да. И кръска с прошените. Вие ще ми хвърлите И е то китачо. Дали ще ми хвърлите по-върху? Аре, джойнвайте вътре, бе. Много ясно, че ще фърля. Аз забравих, че съм толкова разбира щупителната стъклотка. Опарай го, чек. Някой да нарам блока. Абе, кръско, че нарам блока, бе. Да, бе. С десен бутон. Ето си е тот където. Абе, кой ти иде да го написам? Пак е там горе да сложиш пошен. Някакъв там. Фейлът. Някакъв пошени. Чае! Чакай, съм те после ще ги кръско след да ги избереш първо. Ти после ще ме метиш после. Няма ти. Купи 326 ела да ми хвърлиш полшен. Кръшко да ти фърля. Ако обичаш. Добре, кръско, ти ми хвърли полшен. Оле, манета, тука. Добре, ще те изглежда. Не, с 10 бутон, бе, буклик. О, пигмей. Да, Ще ме убият. Пълня кръв, ес. Аре! тук съм, бе. И някакво. Ама голям бъкък. Не, аз там тя малко. Поран не съм да стана. Добре, ако да стана. Отивам на Skywalkers. Нали се разбавим втората игра, бе, какво стана? Карай. Гледа го, че то само си лива и си джойнва. Изкарвам. Кой не направя? Това виж първите дейт няколко хиляди пъти. Портни са до мене, бе. Тъпи блейзи, мале пак. Говоря на другия. Той там си играе на... Какво ще играем? Чак, учим, какво ще играем? Къде да знам, аз съм си на Skywalker.
Даде ми една поръчка, 4 гравел, едно второ и една ключка. И съм целева изпил. Али, Без нищо да взимаш от честите, ей. Я да видим на бек. Скайблока. Стъпим до него. Накрая целият спорта. Те разръж цели си се избират тези надърпниците, носят обикновения урови. Малумници, нали сещат, че в Скайблока няма как да видите в недъра. Знаем. пака ще влезе на портала. Ти всичкото си принес тук разръж. Дата лалата толкова. Ти ще не съм я дала. Спри да ме наричаш тъй, бе! Иначе! Казай, Невярно. Може да се убият да не си кажат им. За кой разръж. Няма, то утре ще го заколя нещо. Бе, куката разберат, имам час така Мартин. и аз кажа. Ти сам баб, че ми тук. Дай, влизам в портала, малко да ми се... О! Ето, дед го бие са капа, не? Абе, шш! Чай, че ми се пъгна мишките. Ето, ако сте разбрали така, ще кончи мъчета, без така. Спри, бе! Ще ладиш. Спрей се! Ето я би. Обо, него ще бия... Ей! Какъв ти е? Шш, ало, чай, бе, ви двама нападнахте. Те може да Шш, се напали. чакай, бе, ало! Чакай, бе! Гледай го. Тъй! Тя двама нападнаха, а ние аз сега ще кажа на вас. Оле, тя е тъй снимка. Дай ги тука. Дай моята ми чай. Чакай! Разбираш, без да кюме кръското на вам някакъв друг, разбираш? Много мила. Ей, Дали си. али Марта. Аз съм му ги дал преди това. Да, той ми ги даде. Так, мада, разбираш се. Ще забраняваш, разбираш. Някак ти с нечем да работя, разбираш. Най-който бони след това ние ги даваме, нали. Али, стигаме. Целят някой евент, нали, може да направи така, целят евенти. Стигаме. То биха аз е. Много хора. Мана так, мана. Не ме барай нещата, бе. Am păi să rază. Ce pus cu aia n-am căbăută. Гледай, бе. Cotan! Човек, това ни е генератора, бе. Дай тука. Дай кирката. Văd n-am putea să căbăută. Защо долу ми се сложи обсидия и нещо? Не искам. На моя скайблок отдолу ми е бедрок. Като пусна скайблока отдолу има бедрок, аз там ще направи генератор. Да. Аз там ще направи генератор. Ако ще е бедрок, аз ще ви кажа. Какво правиш? Ето го вашия бедрок, тя нищо казва. Май бой, помислям, че не искам. Какво? Едно нещо искам. Какво правиш, бе? Ще излепя по някакъв начин. Ох. Абе, ти се спреш ли, бе? Сега ти... Сега ще взема меча и ще наръгам. Абе, Това... ти на мене ли ще го заправиш? Ох, бе! Гледай го. Не говорих на тебе и пак ма би. Добре.
Включително. Това не е сигурно си на моя скайблок, значи тук ще чита. Охуе! Ей, Кристиан, сега ти кам вече те убих. Не се бъзи кам. Еден са. Които 326. Ей, сега ще го щупя от бой, кам. Тръпи го е. Дай меча веднага, иначе умираш. Защото аз на моя скайблок ми плащаме тези айтъмка 20. Ще ги събирам от скайблока, защото помпи. Ти пак ще умреш. Падай там долу. Мятам с такива. Това бежме. Аз ще написах нещо в чата. Марго, Коми написа? пак ще го напиша. Как да се наричам? Те беше да наричам и та. По-лично наричам пергамента. А тебе овчарска ножица. Или социално 609, че е гей. Обед ще е педерал, ще пък аз ще съм пич. Това аз ли сте? Кой ще кажеш, че си гея? Не става. Гарари. Абе, спри да се багваш тука, бе. Няма да живееш в моя скайблок. Махай се тука. Гледай го, абе, дай ми кирката, бе. Трябва да го убия. Аз съм на 4 сърца. Аз съм на половинка. Бъскам се. Добре, за това го не си там. Да, бе, добре, бе, ти си на 10. Да, какво ще правим ние? И няколко. Това ще ми стъпи. Я знам, аз мисля да се разширявам Исланда. Показвай да кажа. Мисля И с... какво ще кажеш да правим нещо, защото клипа вече стана около 20 минути. Ходим някъде тогава. Искате ли да оцелявам? Да, че оцеляваш. Аз ще трябва на тази. Добре, то сам защото и тук. Кой е? Давай, я го знам, не го махай. Стой го. Може да си направиш такова. Що нямаш варп на страна, бе? Понявам? Варп на страна. Марко. За шара. Моите лапове ще обидят. Абе, дай ми мутиката. Абе, моите... Абе, спрай! Ще различа леко. А пък коня другия само да посмее да ми вземе нещо. Аз ти казвам, ще го наръгам. Аз го обигарих. Чакай още да. Той са метна. Той се метна и сам мече ме отиде. Не, тук е, тук е. Ето тук. Дай. А така. И добре, да кому убивайте, къде съм там. Не знам. Няма да се връщаш тука. Абе, аз как ли ти нещо на тебе? Опа. Благодаря. Аз как ли ти нещо на тебе? Няма да се връщаш тука. Бастун. Добре. Човек, камата да ще ти падна. Ей, така лопата. Бац, той ми взе лопата, ей! Давай ти обачка, ма не умря. Само си падна. Че никога не... Абе, аз му казвам на то да не се връща, той пак се връща, значи. Махни се от тука, бе! Да, ти това правя там. А махни се от тука, бе, че ходим другаде. Гледай го. Абе, спри, бе! Басун, Заметиш първо да. спри, бе! Човек ще те убия второ. Спри! Не искам да те убия второ. Спри, бе! Няма слуша, пък аз имам. Но ти нямаш слуша, пък аз имам. Не бе, хай. Абе, че май нещо ще просиш, боя, ти казвам аз на тебе. Скачай там, бе. Да, сега ще обикаля целия луд да фака, целия кабук да фака. Аз съм трудния там не спрема.
Аз съм гониш да ме хванеш, нали? Да, шш. Аз сме глад. Той скача от урода. Абе, Чико! Аз слипнах. Да, ще кога е. Аз ще само ме гониш и нещо такова. Оставай! И ти се спри тогава. Кажи на този бурсук тук да се спри, защото... Ще само тук ме гониш, виж, не ме гониш. Гониш ме. Шш. Гледай го то. И така само нещо удрях. Туп. И ти летиш нататък и... Чурр. Гледай го. Абе, на това му кам аз да не се връща, той пак се връща. Иначе... Ей, басун тук. О! Разбой. Охо е. Панде. Абе, ти на бата се помен ноща. Знаеш ли, ти късите. Охо е. Дали си